Двоен ръст на сигналите за онлайн престъпления срещу деца. Затова алармира Националният център за безопасен интернет. Организацията посочва, че миналата година е исторически рекордна по брой сигнали, получени на горещата линия. Какво означава всичко това? Какви са рисковете пред учениците и каква част от тях всъщност са пряко засегнати от тази инвазия? Ще говорим сега с Антоанета Василева от Центъра по безопасен интернет. Здравейте и добре дошли на вас. Здравейте, благодаря. Какво значи този ръст? Колко хиляди деца са били атакувани в интернет през, добре казвате, 2023, но се съмнявам от началото на годината нещата да са по-розови. Не, не са. Имаме от началото на годината също доста сигнали. Истината е, че много голям бум на така онлайн престъпници, които атакуват и търсят целенасочено деца и младежи в мрежата, за да се възползват от тях по най-различни начини. Измама, свързана с пари, или онлайн сексуална експлоатация, което, за съжаление, 95% от сигналите ни за миналата година. Сега, аз виждам 46359 сигнала за 22-а. Това означава, че 23-та година. 23-та. Това означава, че близо 47000 случая, което може би означава близо 50000 деца, освен ако някъде нямам повторяемо, са преки жертви на подобен тип случай. Истината е, че няма как да направим такава проста калкулация, защото понякога в един разкрит случай има много деца. Мога само да кажа, че за последното 3 месеца миналата година сигналите, които ние открихме проактивно в мрежата и сме ги изпратили на наши колеги в другите страни и центрове за безопасен интернет, и това, което сме изпратили на киберпрестъпност, преценката ни е, че около 30 000 деца са засегнати само в последните 3 месеца от годината, като не можем да кажем колко от тях са българчета, защото е много трудно да се направи такава. Така, обаче, чакайте сега да ви върна една стъпка назад. Вие казвате 46 000, грубо казано, сигнала, да, като не изключвате възможността за всеки един сигнал да има засегнати по няколко деца. Това означава, че бройката расте много повече ли? Всеки сигнал е свързан с едно дете, но понякога един човек отговаря за онлайн престъпления на едно или няколко или повече деца. Истината Тоест допускаме, е, че жертвите са много повече. Напълно възможно е, и затова е много трудно да се каже, когато се изпрати тази информация, окомплектована на дирекция киберпрестъпност, те вече могат много по-прецизно да го преценят това. Но истината е, че за всеки сигнал, много често, когато ние засечем един проблемен материал в мрежата и колегите анализатори започнат да се ровят, откриват доста повече. И също... Тоест, ние виждаме върха на айсберга. Сега, като говорим за всички тези десетки, а може би и стотици хиляди деца, потенциални или реални жертви на това, което се случва в интернет... Не, съвсем реални са. Съвсем реални. Има ли начин, по който престъпниците ги подбират? Тоест, търсят ли деца в големите градове, в региони около големите градове, в малки населени места? Има ли конкретен таргет деца, към които се насочват? Търсят деца, които са по... как да кажа, свободно се държат в мрежата, няма много голям контрол върху тях от страна на родителите. Тоест, какво те се ориентират... таблета на детето и то си, каквото си иска, това си прави. Те се ориентират по това какво децата качват в социалните мрежи и по това бързо преценяват, първо, има ли контрол върху това дете, и второ, какви са му проблемите, какво го вълнува, какво го смущава, къде са уязвимите моменти. И децата, разбира се, особено в възрастта между 8 и 12, доста така наивно споделят информация. 8-12, това са деца буквално първи, втори и трети клас. Да. Имаме, за съжаление, възрастта пада. Например, на консултативната ни линия 124-123 за миналата година най-малкото дете, което ни се обадило, за да сподели за проблем онлайн, беше на 9 години. Еми, показателно е за много процеси. Всъщност, какво, като казвате, 95% от подадените сигнали са свързани с онлайн сексуална експлоатация, какво означава това, че по някакъв начин престъпниците от среща успяват да измъкнат от децата голи снимки, с които после ги изнудват ли? Да, това е единия вариант. Другия е да ги карат да се снимат специално за тях видеа или снимки, или пък да привличат приятелки, приятели, защото може би ще ви очуди, ние имаме случаи както с момичета, така и с момчета.
И в случая педофилите имат различни предпочитания и, за съжаление, не можем да кажем, че момичетата са повече засегнати. Правят го по доста бързо го правят. Трябват им 3-4 въпроса, за да се ориентират къде са слабите страни на детето и в много кратък период от време получават това, което искат. А къде намират тези деца? В социалните мрежи, в TikTok. Напоследък имаме сигнали през игрите, платформите за игри. Имахме сигнал и в Discord, което не се беше случвало. Педофил се беше опитал да премести 16-годишно момче в Viber, за да могат да комуникират необезпокоявано от гледна точка на това, че Viber е криптиран. Така че е важно да отбележим тук и като информация за родителите, че Facebook Messenger вече е криптиран, което означава, че много по-трудно, освен ако самото дете не направи екранни снимки като доказателство, че някой го изнудва или го принуждава да прави голи снимки или го изнудва за пари, можем ние да проследим такава комуникация, защото преди имахме такива възможности. Какво могат да направят родителите? Сега да вземем на сила от детето таблета не става. Това няма да работи. Не. Най-добре е да се водят разговори. Темата за това какви снимки качваме и изпращаме на приятелите си, понякога е трудно, особено когато вече детето е влязнало в юношеството. Те имат нужда от повече лично пространство. Ама вие казвате, дори през игрите успяват да ги пробият. Да, защото децата са там. Децата са все повече в онлайн игрите и там ги търсят и педофилите, и трафикантите, защото там са много повече. Те се правят на деца, използват детски профили, играят с тях. И след това им печелят доверието и почват малко по малко да искат различни неща от тях. Като детето много често има усещането, илюзорното усещане, че е в безопасност. Защото има само срещу себе си екрана и не може да усети какви биха могли да бъдат последствията. Разговорите с децата са много важни. Темата не е лесна, но ние сме насреща на нашата консултативна линия. Можем да подготвим родителите, да ни се обадят и да им кажем как да подходят в един такъв разговор, защото той е наистина важен. Как се промени поведението на онлайн престъпниците и на тези педофили, за които говорите през последните години? Станаха ли те още по-жестоки, по-крайни в начина, по който опитват да превърнат децата в жертва? Да, става се по-агресивни и също така виждаме, че по начина, по който достигат до децата и разпространяват съдържанието, защото това е другото, което те правят, споделят го помежду си, го правят по вече различни начини, така че да избегнат наказателната отговорност и това ние да засечем. Не само ние, но и полицейските служби. Виждаме, че понякога съдържанието се качва за кратко време на един сайт или на сървър, стои кратко, сравнително кратко спрямо предишни години и след това се сваля. И се използват моменти, в които се презумира, че ние или властите няма да сме бдителни. Например, може би се учудите, но за нас Коледата беше изключително тежка. Имаше огромен бум от материали качени в мрежата, сигнали към нас, както от международните ни партньори, така и ние намирахме сигнали. Тоест, по време на празниците и то на най-хубавите, когато ние като семейства се отпускаме и децата са във ваканция, тогава онлайн престъпниците са най-активни. Те децата сега бяха в междусрочна ваканция, предстои и тази през април. Отново да, това да, ли са критичните да, периоди? Да, защото децата са много по-свободни и са много повече в мрежата. Тук трябва да отворим една голяма скоба сега заради грипната ваканция. Част от децата са и в онлайн обучение, което също може би повишава риска. Да, и затова днес, Международния ден за безопасен интернет, ние направихме една много важна дискусия с младите хора. Как се държим в мрежата? Cool или smart? Изобщо какво трябва да ни е поведението? От какво да се пазим? И как децата изграждат своя дигитален имидж? Защото те много често правят рискови неща в мрежата, за да се харесат на приятелите си, да събират харесвания, да последователи, но не си дават сметка, че след 5 години това, което са качили днес, може да се окаже голям проблем за тях. Да, въпросът е какво може да направи държавата в тези ситуации, защото вие казвате, добре, хубаво, детето сега снима нещо, качва го в YouTube като ученик, пък след 5 или 10 години, сама казвате, може да се чувства неловко от ситуацията. Но какво може да направи държавата в тази посока? Вие работите пряко с отдела за киберпрестъпност в ГДБОП. Успяват ли те да локализират по-голямата част от тези хора, които стоят срещу децата в мрежата?
Трудно ми е да кажа дали успяват по-голямата част, защото част от информация, която ние им пращаме, е свързана с международни разследвания. Те вършат чудесна работа в интерес на истината. Проблема е, че има нужда от постоянна превенция, някой да говори с децата в училище и държавата да финансира непрекъснато дейности, включително и това, което прави Центъра за безопасен интернет, защото България е една от малкото европейски държави, която не участва финансово в такъв тип дейности. Всички центрове за безопасен интернет, с древни изключения, са съфинансирани от държавни институции. България вече 17 години не припознава онлайн проблемите на децата, да, като собствена кауза. Да, спомням си един предишен разговор, в който коментирахме за това, че центъра беше предзатваран именно заради липса на финансиране. Да ви върна на конкретните примери. Как успяват педофилите да разбият социалните профили на децата, защото за такива случаи четох, успяват да влязат в Facebook профилите им, в TikTok профилите им, да започнат да пишат от тяхно име, да изпращат снимки. Направо крадат самоличността им. Да, това е проблем голям. Напоследък се случва наистина, защото децата или споделят самите те паролите си за приложенията, или получават линк, на който да кликнат, който всъщност има хак, зловреден софтуер, който им разбива профила, устройството, компютъра, телефона. И то това може да се случи на телефона и на родителя, ако може, детето си играе с него. Разликата е, че детето много често се подвежда и смята, че нищо лошо не може да му се случи, докато възрастните мислят малко по-критично. И затова днес и в разговора експерта по киберсигурност Константин Василинов точно това им каза, че много трябва да внимават с всякакви линкове, фишинг, включително и хаковете, които ползват за различни програми. Той им сподели, че наистина около 80% от хака е зловреден софтуер, който им нарушава и устройствата, и им краде личните данни, и може да се очаква всякаква злоупотреба. Всяка злоупотреба. Всъщност този съвет не е само към децата, той е към възрастните, които да, така е. Често рискуват понякога. Благодаря ви много за участието. Това е финала на предаването днес. Останете с нашата програма. Радете на прогнозата за времето. Веднага след това и централните новини.